Здравейте на всички, които участваха в Facebook играта на семинар стартиране на бизнес нулев бюджет. Сега ще изтеглим и петимата печеливши и 5 резерви, в случай, че някой от петимата не ни отговори или не иска да дойдем. Ето ги и печелившите листчета на всички, които са участвали. Правилен отговор на задачката са дали 66 души, като петима от тях сега ще спечелят своите пропуски. Един Спас Писов, Ангел Дончев Би, Велимир Стаменов Вило, бъркаме. Да, и без това, два интернета. Любомир Арнаудов и Андрей Беленозов. Изтегляме петима резерви. Това са Боян Бойдев, първа резерва. Жорето Асенов, втора резерва. Христо Марков, трета резерва. Иван Маринов, четвърта. И последно Ани Паскалева, последна резерва. Честито на печелившите. С петима от вас ще се видим на семинар стартиране на бизнес нулев бюджет на 20.